Предвидените за крайния квартал 6 милиона лева на практика са почти всички средства от направлението градска среда, по което се финансират подобрения в инфраструктурата на населените места. Орел е единствената инфраструктура в Разград, която остана за завършване, и тъй като финансовия ресурс по принцип е по-голям, там най-вероятно може да има и допълнителен финансов ресурс. Това ще бъдат средства, с които жилищен комплекс Орел трайно ще бъде реализиран и ще получи вече новата си съвременна визия. Бояджиев припомни, че всички други квартали на града вече са били основно обновени със средства, отпуснати от Брюксел през предишния програмен период. Той обяви, че за новия общината има подготвени проекти за 50 милиона лева. Ние лично така поне беше надеждата и индикациите, че около 40 милиона може да получим само, говоря само за нашата община, но виждате колко много бяха свити парите. Най-много средства от финансовия ресурс за новия програмен период, близо 8 милиона лева, в Разград ще бъдат използвани за енергийна ефективност на административни и жилищни сгради.